всички! Днеска сме Сатурновата събота, Karmic Day of Saturn, Saturday, и ще извадиме послание от нашите прекрасни карти на кармата. Картите на кармата ще ни кажат какво послание ние ще получим за днес, какво трябва да изчистим в кармичния Сатурн. Айде да видим сега. Карти на кармата, покажете ни, хайде, послание от картите на кармата. Какво ще бъде посланието? Бъркаме и вуаля, изтеглихме. Обърни внимание на вашите сънища. Айде да обръщаме внимание сега на сънищата, защото те са какво? Астрала. И там влизат различни неща, които са така водени от подсъзнанието ни. Така че много трябва да внимаваме, обръщаме внимание на сънищата и там е ключа. Така че благодарим на Сатурн. Thank you for the Saturn. Thank you for this card of karmic card. So we have to pay attention for our dreams. Bye bye.